Ново зареждане на мрежа. Цял контейнер мрежа е с всички размери. Има различни гъстоти мрежа. 30%, 70%, 90% и 150%. Ела да покажем на клиентите каква е мрежата. Ето, директен внос. Мрежата представлява ето това. Вижте я. Мрежата е с широчина 2 метра, 3 метра, 4 метра, 6 метра, 8 метра, 10 и 12 метра. Сега момчетата разтоварват и ще я вкарат вътре в склада. Сега ще напълним целият склад. Елате да видите вътре какво представлява. Мрежата след това ще се реже на стелажа. Ей, така се дърпа. Казвате какво ви парче ви трябва и режем по размер. 5, 10, 15, 20 метра, кой колкото иска. Значи мрежи за градушки, мрежи за засенчване. Елате да видите как ги редим в склада. Заповядайте. Тук се сортират по размери мрежите. И се приготвят за продажба. Значи на който му трябва мрежа да се обажда. Даваме отлични цени. Ние сме директен вносител и може да предлагаме много добри оферти. Чакаме да се обадите и ще се разберем за срокови доставки. Пращаме по Еконт, може да дойдете на място, кой както иска. Заповядайте.